Pocket Edition 0.14.0 и Alpha Build 6. Така. Здравейте хора, аз съм Негър и ще играем на сервера на Гарбатон, но той се казва Никола Стоев. Ники, да влизам ли? Ами влез, айде да видим този път дали ще ми бъгне. Ако ми бъгне, направо ще се гръмна. Направо... Аз да виждам, Ники. Виждаш ли? В момента зарежда. Да, виждам. Гледай. Ето те. Ти мисля, че ми видя ли ма? Какво каза? Ти видя ли? Ето. Да, ето те. Аз вземам стрели. Виж, вземи това. Виж, вземи това легло. Опа, аз имам... това легло. И ти си направи меч, нали? Да, имам метален. О, мага, тук е доста готино в този град. Я, какво биш ли? Здравейте хора, аз съм Ювер и ще ви... И мисля да ви кажа... И мисля да ви го кажа в края на сервера, в края на видеоклипа, но ще го кажа, ако харесате, палеците нагоре, ако не ми харесате, за жалост, палец надолу. И така хора, ще ви кажа само едно. Ако ме харесвате, дайте палец нагоре, ако не ме харесвате, дайте палец надолу. И ме потърсете в сайта Никола Стоянов, т.е. Никола С. С-то е с S, е с главна буква и N, което започва името ми е с главна буква. Натискате на рутерчето, на малкото рутерче и там пишете канали. Малко ще ми се посмеете сега, за да ми намерите каналът. Там, как да ви кажа, там пише един абонат и един видеоклип. Обаче другия видеоклип, който е на Майнкрафт, не го гледайте, затова доста е жалко. Аз ти съм плачу. Айде, снимай. Тук имаш глас, за да ми се запази клипа. Трябва да спираш на пауза и така. Айде, да. Снимай. Здравейте хора, сега ще слезем в пещерата, която показах на Ники. Там може да намерим Iron Golem. Iron. По-точно, да, аз намерих, само че тук ще сложа крафтинг тейбъл. Идвай. Ники, да. Само тук секунда да си взема... Той взех си меч. И хора, намерих Iron. Супер хора, направо съм голям късметлия, намерих Iron. В момента ще щупя, колкото искам, така ще щупя моят приятел, понеже няма кирка. Отново този Iron е за мен, значи другия Iron е за теб. Друг Iron няма. Ники, ти ако щупиш, може да ми хвърлиш. Ами, почакай, аз като го изработя този Iron, ще стане 20 Iron, мали, ще си направя цял комплект броня. Супер хора, направо сте супер. Може да ли дадеш 10? 10 такива? Да. Охо, 10 ще ти дам, като се поправя. Даже още по-малко ще ти дам. 5. За един комплект броня 5, нещо. добре, 5. За комплект една комплекта колко е? Комплект 24 купчета, човек. Аз имам 7 такива, но няма да ги давам в момента, защото няма да мога. Трябва да намеря още Iron, за да мога да ти дам 7-те. Къде са те? Те са у мене. Ето аз тук намерих. Чакай, има ли торчове? Ето. Аз нямам торчи, ако имаш служи. Аз имам. Служи и намери тези... черните руди. В тях има доста съдържание на такова, на как беше такова състоянието. Ники, къде си? Тук съм навътре. Виждам ти името, но... Навътре в пещерата съм. Навътре! Така, 8 торча. Слагам. Видях те идвам вече. Колко торча се сложи от тебе? Много. Спрями клипът. Да му и клипът. Клипът ми спря. Съжалявам хора, но ще изхвърля приятеля ми от сървъра, за да снимам нов.